регламентирани са народни представители. Защото и да регламентират изграждането на високите сгради на територията на столична община. Аз мисля, че специално до това има да има помада достатъчно текстове, които просто не се спазват, нали? Няма обяснение. Там е казано ясно, че зелена площ няма как да знае. Да, но тук не знам дали сте запознали. Да, ние нали също имаме екип, гледаме. Не знам дали сте запознали с решението на Върховния съд. Да, запознала съм се. Което да разбира общо устройствен план. Не, то нищо не е абсолютно. Според мен трябва, аз два пъти има ли юристи? Има пътища да се купуват и такива решения. Има. Той има и друг ред. Значи има и ред на отмяна, който ако някой юрист иска да седне или да се задълбае, който прави ние в момента, може. Аз съм икономист, не съм юрист. Имаме и други процедури. Тоест дали всички са били конституирани и призовани, дали са могли да се защитат с нощта. Защото е възможно да не са могли след като е това крайния резултат. Трябва да се запознаете и което е възможност да обследва цяло повишение. Това е което аз безпокоих по правна норма, която е наложена това да се имаме. Да, това е най-меката дума, която можем да използваме. Съжалявам да коментирам съдебно решението. И аз не го коментирам. Това не знае, че не се възмущава. Да. Че търпението вече им се изчерпва и че тези безобразия с застрояване на зелени площи просто трябва да бъдат прекратени. Според мен търпението преля чашата и всички е ясно, че тук няма как да се случи небостъргач. Факт е, че има решение на Върховния административен съд. Както коментирахме с кмета на Трядица, ние не коментираме съдебните решения, но като Ири ще кажа, че не всички средства за неговото атакуване са изчерпани. Доколкото имаме информация, не всички страни са били конституирани, не всички са могли да осъществят правото си на защита, така че това съдебно решение може да бъде атакувано по реда на отмяната и според мен това трябва да се случи. Екипа от моя екип е готов да окаже помощ и съдействие на гражданите, за да си организират действия последващи пред административния съд. А що се отнася до изобщо възможността подобни неща да се случват, мисля, че няколко текста от ЗУТ просто плачат за отмяна и няма как извинението и на общинските съветници, когато гласуват поредния небостъргач, каквито случаи имаше, да бъде такъв е закона. Закона в текстовете, в които позволява подобни безобразия, което виждаме тук и вие можете да покажете, просто трябва да бъде променен. Добре, да попитаме и кмета. Господин кмете, тук сега конфликтът е във вашия район, но може да е навсякъде другаде в София. Какви мерки взимате вие и как ще предотвратите ескалирането на такова гражданско недоволство? Ние с гражданите работим, мога да кажем, изключително много на фирмата Ритми. По отношение на комуникацията с гражданите. Даже преди един час завършихме обществения съвет с гражданите в Стробище. Всеки четвъртък имаме по квартали комуникация с гражданите. Обсъждаме всеки един проблем на тяхната улица, на техния тротуар и където е необходимо, за да можем с начин и формите, които ни позволява закона, да реагираме адекватно и в момента. Моето становище за тук специално, че ние трябва да спазим закона. Закона, общия устройствен план е закон за устройство на София. Общия устройствен план, тук е заложена зелена площ. Така че този закон следва да се спази. Това е хубаво. В тази ситуация ще се търсят начини и форми, които да, инвеститори също имат. Всяка страна има определени права.
търсят начини и хората да бъдат. Моля, позволете ми да дам думата на инициативния комитет на Спаси стрелбище, да спасиме тази зелена площ, господин Петър Денчев. Здравейте, приятели! Това ни е поредната сбирка, в която ние ще изразим нашия протест срещу това, което се опитват някои хора да направят тук. Мисля, че по дърветата достатъчно добре виждате. Знаеме! Значи след малко ще ви дам думата на всички, който иска да я вземе. Не си отивай! Не си отивай! Най-лесно е дигнеш гирутин и си тръгнеш. Значи извинявайте за отклонението. Ясно ви е за какво сме се събрали тук. Мисля, че сме единни в това, което искаме да постигнем. Мисля, че ако в рамките на срок, който ще определиме ние и не получим отговора, който искаме, трябва да направим нова спирка и да пристъпим към някакви по-радикални действия. Като начало ще дам думата на госпожа Майя Манолова, след което... Здравейте! Заповядайте! Съжаляваме, че няма мегафон, но... На всички. Благодаря, че ме поканихте и искам да започна с поздравления за това, че не сте останали вкъщи, а сте дошли тук, за да си защитите квартала и въздуха, който дишате вие и вашите деца. Мисля, че това е най-ефективният начин да се спрат безобразия, като това на място като това, което в устройствения план на София е отбелязано като зелена площ, да се построи сграда, независимо дали от 20 и 70 или 100 метра височина. Търпението на хората не само в София, и в Пловдив, онзи ден във Варна, в Бургас, наистина се изчерпва и като че ли изглежда, че капката вече прелива чашата. Така че е ясно, че нито това, нито подобни инвестиционни намерения няма как да се случат. В конкретната ситуация е добре, че тук е кмета на район Триадица, който застава твърдо зад вашите искания. Тоест, когато гражданите са активни, когато си отстояват правата, когато стоят пред институциите, в крайна сметка нещата се случват. Ясно е, че трябва да се направят няколко неща. Има проблеми в Закона за устройство на територията, който позволява подобни безобразия, които се случват реално на много места с голяма интензивност, така че няколко текста плачат за отмяна. А също така и решението на Върховния административен съд, което създаде целият този казус, също би могло да бъде атакувано, стига да се положат малко юридически усилия и да се прояви малко воля от гражданите. Моя екип е готов да помогне, да подкрепи инициативния комитет с конкретни правни съвети, как може по реда на отмяната да бъде атакувано това решение. Така че, според мен, вие сте на прав път с гражданска активност, с граждански действия, с непримиримост да си отвоювате правата и виждате, че нещата се случват. Тук е районният кмет, следващия път ще дойде кмета на София. Сега нека да поканим и кмета на район Триадица, господин Николай Терзиев, и той да каже неговото мнение този наболял казус за нашия квартал. Заповядайте, господин кмета. Добър ден на всички. Първо аз ще се повторя, може би, защото преди малко говорих пред медиите, преди около участието се вършихме обществения съвет към Триадица, който всеки четвъртък с различни квартали
все повече и повече започна да работи тази комуникация между нас и гражданите, да решаваме общо проблемите, които възникват. И искам да ви кажа, че първо да извина Здравков, че не е днес тук, но той има обсъждане на подробно устройство план на Борисовата градина и затова не можа да дойде. Той също щеше да дойде тук. Той е човека, на който беше наложена глоба от Висшия административен съд, за това, че не изпълни първоначално решението да даде ход на тази процедура, която е в решението на Висшия административен съд. Нещо, което мога да ви кажа, че ние като администрация, Столична община, главният архитект на Столична община, твърдо стоиме зад закона и законността. За нас закона е общия устройствен план на София, по който тук е отредено от 2009 година. Благодаря ви. Това е нещо.